човек от едно племе винаги разказвал история, изминавайки разстоянието от едно място до друго. Всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Племе, това била същата история. История, изминавайки разстоянието от едно място до друго, всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж, като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Това била същата история. A travel man walked telling a story. Each time he traveled the same distance, he told the same story, so he can measure the distance by the time the story took. The story was composed of things he saw along the way. One day, they put him in a car to go faster. Suddenly, when he saw the speed at which the objects moved past the car, the man began to speak so fast that no one could understand him. It was the same story. Човек от едно племе винаги разказвал история, изминавайки разстоянието от едно място до друго. Всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Това била същата история. Едно място до друго, всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж, като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Това била същата история. Човек от едно племе винаги разказвал история, изминавайки разстоянието от едно място до друго. Всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Това била същата история. A travel man walked telling a story. Each time he traveled the same distance, he told the same story, so he can measure the distance by the time the story took. The story was composed of things he saw along the way. One day, they put him in a car to go faster. Suddenly, when he saw the speed at which the objects moved past the car, the man began to speak so fast that no one could understand him. It was the same story. Човек от едно племе винаги разказвал история, изминавайки разстоянието от едно място до друго. Всеки път, когато изминавал тази дистанция, разказвал същата история, като измервал разстоянието с времето, което му отнемал разказът. Историята била съставена от нещата, които виждал по пътя си. Един ден го качили на автомобил, за да стигне по-бързо. Изведнъж като видял скоростта, с която се движи колата, човекът започнал да говори толкова бързо, че никой не разбирал какво казва. Това била същата история.